Голф игрището ни вече работи, даже съвсем прясно отварянето ни беше вчера. Хотелът ще отвори през есента и се надявам, живот и здраве, тогава да започнем да въвеждаме инфраструктурата, съответно къщите, и така мястото да се оживи и да бъдем малкото градче, за което винаги сме си мечтали. На първо място има доста инфраструктура, която ние проектирахме, изграждаме в момента и ще бъде общинска, т.е. няма да бъде частна. Общо в проекта имаме 22 км нови пътища, имаме 2 вида водоснабдяване. За питейни нужди пуснахме 7 км нова тръба от Рилския водопровод, а пък за поливни направихме нова помпена станция долу на реката и с други 7 км качваме водата тук за напояване и на голф игрището, и на дворовете. Така, освен цялата тази инфраструктура имаме голф игрището, което е с 18 дупки, шампионатно, проектирано е от European Golf Design, и за наше най-голямо удоволствие негов генерален мениджър е българин, който 30 години е живял в Канада и специално за нашия проект се върна. Също така имаме хотела, който ще бъде 5-звезден пулман, резорт, като това ще бъде първия такъв хотел в Европа, тъй като пулманите като цяло са градски бранд, а пък резортите са по-известни в Азия, но така с съдействието на Accor, които са наш оператор, искаме този хотел да стане флагмана им от този бранд за Европа. Също така имаме къщи по индивидуален проект, като имаме над 650 опита, от които 100 къщи вече са продадени и 42 са в процес на строителство и реализация. Също така на втори етап ще имаме и център, в който ще имаме детска градина, училище до 7 клас, спортно-приключенски център, медицински център, магазинчета, ресторантчета, офис пространства, фермерски пазар и така правим едно малко градче. Ежедневно има буквално по 200-300 човека, като едни работят на голфа, други са на инфраструктурата, трети са в хотела, четвърти са по пътищата, по къщите. А когато отворим хотела, в него се очаква да работят може би около 200 човека, имаме още 20-30 на голфа, имаме още 50 в пропърти дружеството, като сложиме всички доставчици, като много важно за нас е да ядем самоковски картофи и да бабите да правят сладко, което също така да потребяваме ние тук, така че мисля, че ще създадем и много сателитни, работни места и най-вече искаме да дадем смисъл на хората да произвеждат нещо, което да се потребява тук, както и голяма амбиция ние, децата, които завършват нашата гимназия, нашия техникум в Самоков, да не ходят в София или на Терминал 2, ами да си останат тук и да си работят и живеят в Самоков.